Естествено прието да целуваш, обаче майка му таева колко ми харесва как да си мълча, като толкова треми напираш, имаш и маняците ви мръсни. Този начин всеки не разбира колко по-лесно е да си излезе душата, вместо да си мълча. Да кажа на някой да те е в устата и той да каже: добре, по-лесно се живее с пръстите в устата. Абсолютен факт, не бих се отказал за нищо на света.